Привет! Аз съм Михаела Георгиева Миха и съм парапсихолог и таролог. От 6 години се занимавам с това да давам алтернативни решения на клиентите ми, как да изменя динамиката на ситуацията в своя полза. Разбира се, не егоцентрично, нарцистично и как ли не, ами така, че да бъде максимално споделено, балансирано и хармонично. Не може, когато някой наш близък, партньор, дете, който и да било, да дава индикации, че има някакъв проблем и да се случва дистанция в отношенията, ние да си затваряме очите и да казваме, че просто ще отмине. Имала са много клиентки, които след посещение на какви ли не психолози, разбира се, не оплювам психолозите по никакъв начин, получават обяснение, че партньора им е просто в някаква криза. Да, обаче точно в тази криза ние трябва да подкрепим човека. Моята специфика на работата ми като парапсихолог е, че усещам конкретно какви са мотивите, мислите, намеренията зад дадени действия и избори и целим реални резултати. Не е просто да си говорим, голословим. Аз казах, че съм и таролог, но по-скоро разглеждам архетипите в Таро, по какъв начин се прилага това в живота на човека, анализирам. Помагам си като средство за информация, не съм врачка. Ако някой от слушащите ме проявява интерес към подобряване на живота, генерално, защото аз основно се занимавам с личностно развитие, а не само конкретен проблем да решим, а по-скоро как в всяка сфера да действаме, как в нашия свят да подобрим обстановката. И ако вече сте в такъв момент, може да разгледате услугите ми. Линкът към сайта е в описанието.